И здравейте хора, тук що ми купиха Brawl Pass Plus. И сега ще го отворим на видео без кредитите, защото Мишок още не е излязъл. Остават му 1 ден и 21 часа да излезе. Нека да видим какво ще вземем. 1000 блинк, 1500 блинк. Я да видим първо скинчета, които може да си вземем. Епик. Ето накарал е як. Тона е бруталка, къса. Ама и на Поко мога да вземем. Или Дариел, не знам, после ще решим. Да продължим пин. Първия пин. Я да го видим какъв е. Хубав пин. Няма да взимаме кредитите, както казах. 100 блинк. 1000 коинс. 1500 коинс. И ядосано пинче. 100 блинк. 10 джема. Още 10 джема. Ще имаме джемчета накрая. 40 джема имаме вече. 41 даже. Вземем точките за апгрейд 1000 и плюс 1500 точки. Така що взехме. Плюс 2500. 100 блинк. Вземем това. И 1000 коинс тук. 100 блинк отново. Това пин е як. Доста якичък пин. Ето тук. 10 джема. Още едни 10 джема. 100 блинк и 1000 коинс. Спрей изглежда като това най-грозната риба в света беше. Мисля, че така изглеждаше. Да, като излезе на повърхността. 100 коинс. 1000 такова. Както казах, няма да взимам кредити. 100 блинк. 10 джема. Още 10 джема. Колко джема имаме? 70? 81 джема. Още джемове има ли, които да вземаме? Ще станем с 120 джема. Хора, ще имаме 129 стар дропа! Чувствам се велико. Добре. Якичък пин. 1000 коинс. 100 блинк. Ревящо пинче. Ще рева, ма няма да рева. 1000 коинс. 100 блинк. Да, това е. Задето ми взеха паса. Още 10 джема и още 10 джема към Brawl Stars акаунта ми и вече имаме 101 джема, честитото. Да ми е честито. 100 блинк, 1000 коинс. Този пин става доста яко изглежда всъщност. 120 джема. Имаме 120 джема. Вау. Не знам как се случва да имаш. Това е яка иконка. Няма да взимам кредитите. Ама отзад има скин. Заради това само тия кредити ще взема. И ето го и най-бруталният скин, който може да се вземе. Едгар Ню. 100 блинк. 1000 коинс. И още един брутален скин, който взимаме. Ето го. И брутална иконка. Идваме тук. Взимаме този скин. Много добър скин. И иконка и тако. И много добър таков. Иконка. И сега 9 стар дропа митик. Аре, скин на Байран за 29 джема. Нищо. Сега играта искам да ми даде поне едно легендари, защото си купих паса. Дадох им пари, пък легендари да не ми дадат, ще е малко тъжничко. Епик. Май повече пари за играта няма да дам, защото не ми дава легендари дори. Епик и митик беше най-добрата. Ето го акаунт, сега ще сменя. Да, и талани на Вандал. Нека да играем с Санди. Днес ще играем с Санди в това видео явно. 12 000 коинс! Хора, това е много коинс. Ето това е много коинс. Сандито чак може да се апгрейда на хайпер.
Ама Джин се нуждае от апгрейд. Джин може да го апгрейдна с хайпер и да му купя ония бруталния скин. Evil Джин мога да му купя. На Джин. Този макефи. Evil Джин. Да, дето е тука. Защото е най-хубавия скин според мене. От скиновете на Джин повече макефи, от другия пък е намален. Да, добре, скина зеления е як. Много добре стреля. Малко късичко ми изглежда се едно. По-късо стреля, но не ме интересува. Не стреля по-късо, ама скин правят про на още по-голямо про заради това. Това е най-добрият скин в играта. Аре, чао, чао, бъс. И всички знаят, че съм си купил Brawl Pass Plus. Секунда. Само ще сложа на не безпокойте. Да, сложил съм го. Защото да не ми звъни никой. Аре, чао, чао, Джинчо. О, тука как го доджнах. Шесто място не ме интересува. Пето място не ме интересува. Аре, имаме най-якия скин в играта. Не най-якия, ама си е доста як. Имаме 5000 блинк и 121 джема. В шопа има намален скин. Имаше намален скин. Чакай малко, той е на Кроу. Гачета. За 49. Защо? Се едно и хайпер. Абе да апгрейднем ли Кроу с хайпер и да му купим някакъв скин? Дойдем тук и да му купим примерно този скин, за да той няма за 150. Ама да апгрейднем ли Кроу с хайпер чардж? Хора? Да направим Джин или Кроу, ама на Джин ще му купим скинчо. Това май. Не знам дали ще му купя на Джин това. Или някой друг, но май този ще бъде. Или на Нита да и купя скин, ама не. Нита няма нужда. Поко, брат. Тим Поко Локо на... О, това е якичек скин. Мога да събирам за него. Или на Амбората да купя тоя. Не знам. На Дарил мога да купя, ама имам омега бог с Дарил, не ми трябва друг скин. Тук има някакъв за 150 джема, обаче не ме кефи. Тук на Байран има за 150 джема. И скина не е чак толкова добър. Обаче, това е проблема. И другия имаше за 150. Тук си имам скинове за 150 джема. Нани! Интересна истината мога да взема това, но не искам. General Ruffs, брат. Меги, беги, Меги ще ми бега. Няма да е мек. Определено няма да е мек. На Франк може да купим скин. Ама тук си имам скин. Някакъв герой, на който му нямам хубави скинове. Има други хубави скинове, които... Коделиус. Ама по-добре не. Имам си Медуза Емс тук. Тук имам на Рико този скин. На Тара. Тара има брутални скинове. Той е брутален. Мога да го взема. И той е добър. И той е доста добър. Хора, кой да си взема? Мисля и той да взема. Този скин е много добър. И да апгрейдна Тарата или не. Или няма да апгрейдвам Тара. Хора, да апгрейдна ли с хайпера? Не. Какво да направя? На Поко ли? На Поко мога го апгрейдна хайпер чарджа му да взема. Ма не. От друга страна Сърч, ако го апгрейднеш е доста добре, но няма да му купувам скин. Мишка сам, брат. Имам мишка сам. Мога да купя този скин. Освен другите, нали? Не го мога да купя, но не искам. Той не се струва. Какво да си купя? Тук има някакъв 150 джемов скин, но си имам много скинове на Биби. Имам си разнообразие, мога да си меня скинчетата. По-големите купи, има ли някой герой, на който му нямам скин? Лили, ама тя и тя няма скинове. Имам си скин на Перо, на Шели, на Бул, на Кит, ама и тя няма скинове.
Бе, на кит мога да сложа този скин. Марипоса си имаме тук, тук си имаме на Гел, той е скин, тук доктор и той няма скинчета. Спайк имам скин. Тук имам скин, тук имам също скин. Тук също имам скин. Тук нямам скин. Имам дедо. Тук нямам скин. Тук мога купя магма манди или хегбро манди, но май ще купуваме на Тара скина. Аре да питаме някой от клана да видим. Или някой бойчко купи, който е. От клана или... Тук мога да джойна. Не. Няма кой. Ето като е ясно, че оставям кредитите, защото да си взема после героя. Котката. Имам още 5 стар дропа. Митик! Добре. Супер реара. Набел. Мутиконка реара. И едно легендари трябва да ми се падне поне. Да не ми се рестартират тия стар дропи. Нещо. Съм сигурен, че нямах. Сега ако пак ми са рестартирали. Не. Ще опитаме кой скин да си купя. Купих си Brawl Pass Plus. Кой епик скин да си взема? Купих си Brawl Pass Plus. Кой епик скин да си взема? Ми смисъл пича ще питаме, защото... С блинки 13 джема. Да видим хора, какво ще ми каже пича. Тук имам точки за апгрейд, ще ги взема. Да видим пича нещо ще ме посъветва ли да се взема или не. Аз не знам скинове имаш, ама бих ти казал да ги пазиш, че скоро идват много готини скинове следващият апдейт. Мен не ме кефят скиновете от следващия апдейт. Ами пича да ме посъветва. Ще го питам между Ивалджин. Замина герой, с който си добър, но му нямаш скин. Тара или Манди? Да видим, че какво ще ми каже. Ок. Купуваме скина на Тара. И... Айде най-бруталния скин! Ето го и скина, който избрах. Най-бруталният скин в играта. Не най-бруталният, но става. Аз лично бих си взел Мишчун, ама имам един по-готин. Найс.
Секунда ще си апгрейдна Тара и на 11. Ще й купя Hypercharge. Имаме Hypercharge на Тара. Ще й купя и другия гаджет също. Току-що си изхарчих 12 000 коинс. Да й купя Hyper. Другия гаджет. И Gear. И да я апгрейдна 2 пъти. Сега Тара ще бъде вдигната 25, бро. Мисъл 25 Тара няма как, бро. Мисъл. Да. А трябваше да ги пазя за мишока, май. Малко се прецаках тук. Аре да цъкаме. На видео в YouTube съм, между другото. Съм. Аре да цъкаме. На видео в YouTube съм, между другото. Аре. Дай пич да ми сложи някакъв герой. И нека да направим всичко. Хора, аз много се радвам за този скин. Можех да апгрейдна и Search. Но по-добре да апгрейдна Тара беше. Наистина беше добър избор. Ама имам доста добър скин на Тара в момента. И Тара не е слаба. Никак и то. Съл добър съм с Тара, ама не ми беше нито апгрейдната, нито нищо. Тара ми беше просто като един нормален броуър. Сега ще вдигаме 25. Може би. Моех и някой друг да се заема, но този път ще бъде Тари. Защото няма какво да се направи, брат. Като купих този скин вече... Аре, гоу! Видеото стана и 1 гигабайт. Пускам ви 3 Тари. Тука как им вкарах. Тука ги смачкахме. Мачкахме ги, брат. Смачкахме ги. Тука ги смачкахме. Пак ли има Мортис? Мортис Сонг Туториал. Мортисон. Мой да апгрейд на Санди, защото Санди е доста полезен на примерно ранг. Можех. То беше за този сезон полезен. За следващия може и да въобще да не е полезен. Пускам си малчовците и да ги отрепят. Пак им вкарах. Това е важното. Ама брат, тая скин на Таричката мега. Съм мега добър. Още дори веднъж не съм си използвал Hypercharge. Ма какво хилваш него, бе? Трябваше мене да хилваш. За толкова бързо ги печеля игрите вече, че Hypercharge още не съм си заредил. Нито веднъж. Сега ще пробваме Hypercharge да заредя. Или ще вкараме гол просто. Имаме Hypercharge. Имаме Hypercharge, хора.
на таричката. На Тара имам Hypercharge. Първото ми използване на Hypercharge в историята на Тара. Има умете Hypercharge над Мортис. Можеше и Мортис да му купя хайп. Не вкара. Моето човече седи зад мене да ма хилва. Зато е доста по-полезно, защото след финалната му, вместо да излезе и да отиде да се сбие и да го убия, да не направи нищо, може да ма хилне набързо едни 2000 кръв и това да ми помогне много. Най-добрите. Най-добрите сме. Няма по-добри от нас с старичката, брат. И няма ко да стане. Ще сме най-добрите, брат. Няма ко да стане, всичко е за нас. Тук нещо си измислих някаква песен, не знам. Бро, най-добрия скин си. Яко е скинчето. Ама тая игра изпирам видеото, аз с него ще се вдигна може би 25-26 Тара. И вие ще видите в следващото или по-следващото видео. Но нямаше видео от 9 дена и трябваше да пусна нещо грамадно. Защото, да се призная, мързелувах 9 дена. Не правих видео. Като го качиш е 12 дена най-вероятно, но все пак. Защото трябва да го обработя. Нека видим какво ще се случи. Добре, доста добре се справих тук. Ама тя и Бел, от кога има Hypercharge па Белба? Новите хайпари ли е? Белчика. Можех и да си взема и 170 джема, ама много по-добре да си взема Brawl Pass Plus, нали? Айде, гол. Трябваше и хайпер да пусна. Не трябваше всъщност, но... Щеш да е яко да има хайпер. Нашия Мортис, ако си пусне и той хайпера, ще ги смачкаме. Но то нямаше как. Смисъл, ако си купих скината на Манди, щях да апгрейдна Манди на 11, ама нямах да има хайпер. Щях да имам още кой, щях да апгрейдна някой друг на 11. Или двама на 11, щях да имам хайпер на двама други героя, но... По-добре е да си имам хайпера на Тара, пък после ако трябва ще купувам на другите. Айде победа! И това беше от днескашния клип. Надявам се да ви е харесало. Искам да пляснете лайк бутона и благодаря ако сте стигнали до тук. И айде, чао от мен!